така ли ще рухне в ума ми и в сърцето ми? Ще изчезне. Руина. Вече седмица, откакто любимата ми изчезна. Дали е мъртва, безследно изчезнала, избягала, не зная. Всичко се губи в моите мисли и спомени, в мнението и отношението на хората, в това, което ми казва моя психиатър, в обърканата ми глава, в търсенето, в местата, които обичаше да посещава с мен. И така. Къде си? Толкова много ми липсва. Толкова много. Само тя ме разбираше. Само тя вярваше в мен. Всички други ме смятат за един неуспял и пропаднал писател, алкохолик. Кучето, което тя толкова много обичаше. Взе го, когато беше на 3 месеца. Взехме го заедно. Някой ми каза, че е видял последно долу на църквата, където ходеше да възстановява стенописи. На заслона обичаше да идва и просто да си драска нещо, графити. Къде ли искам поне следа от нея. Искам нещичко от нея, частица от нея. Нещо, което да ме върне. Понякога цялата вселена не стига. Може да бъдеш сам в целия космос, когато твоята най-голяма любов я няма и не знаеш къде е. Появил се някакъв гуру долу в селото, разправил, че видял трупа и в реката. Видял тялото и при новата воденица. Старо вече го няма. И знае, че ще се върши. Защото нямам избор. Знае, че ще проверя и тук.
тези места съм обикалял с нея, хванати за ръце, прегърнати, целунати. Любили сме се. До вечер имам част от психиатър, няма да ходя. Здравей! Отдавна не сме се виждали. Как се чувстваш? Тя изчезна. Как се чувстваш? Трябват ми хелчетата, дето ми беше изписан. А какво става с алкохола? Пиеш ли още? Понякога. Какво означава за теб понякога? Много ми липсва тя. И затова ли пиеш? Не мисля, че пиенето в момента е от значение. Просто е важна тя да я намеря. Не, тогава защо идваш при мен? Всъщност... Защото тя го искаше. Всъщност тя за първ ме доведе тук при теб. Преди. Не знам какво да ти кажа. Просто иска ми се по някакъв начин да я сънувам и да ми се явили. Страх ме да легна, да заспя и да ня сънувам. Само тая мисъл ме плаши. Не знам. Лошо е, че всички мислят, че аз нещо съм виновен за всичко това, че е изчезнала. Даже баща им обвинява. Странна работа. Не знам, даже тя започна да се колебава дали наистина аз не съм виновен нещо. Виновен за какво? За какво е, даже ти само обвиняваш. Знаеш правилата тук. Да, бе, знам ти. Даже и тя нали, затова ме доведе от пиенето. Проблемите с пиенето. Видяхте лицето най-накрая. Защо не вземеш да свалиш тази качулка? Защото може да звучи налудничево, но имам чувство, че ако сваля качулката, няма да я намеря. Стана без качулка, няма да я намеря. Суеверен. Аз не мога да ти помогна с това нещо. Не мога да ти помогна да се почувстваш по-добре. Не мисля, че може да ви помогнеш ти, защото просто няма как да се почувствам по-добре, докато не я намери, докато не се появи, няма начин. Затова моля те, изпиши ми там хапчетата и да си тръгвам. Караш ме да правя много труден избор и да взимам трудно решение, което е против лекарските правила и за това, ако пиеш алкохол, а и в твоето състояние, аз не мога да рискувам да ти ги изпиша. Не може. Категорично. Няма никаква сигурност. Абсолютно съм сигурен. Дори да те помоля. Няма как, просто морала не ни го позволява. Извинявайте много, още малко ще отида. Край с нея би означавал край с мен. Виждам знаците и навсякъде. Всеки паднал клон. В листата, които чакат зимата. И в соковете на дърветата, които замират в стеблата. Тя е навсякъде. Ето ги инициалите.
тази гора. Да му обгърне нощта. Да легна в мокрите листа. Колко пъти сме минавали с нея по този мост. Копеле, какво търсиш тука, бе? Заради тея, бе, няма вече цяла седмица. Единствената ми дъщеря. Каквото търсиш и ти? Знаеш, че тя обичаше идва тук и тук я търся. И къде ли не? Полицията ходи, звъна и изключения телефона. Те ли е срам, бе? За да служаш да те арестуват направо. Ти си виновен. Защо ме обвиняваш? Ти си виновен, от тебе избяга. Те знаеш, че избягала, ами ми се е случило нещо лошо. Къде я закопал, бе? Казвай, дръскач такъв. Къде? Добър ден. Добър ден. За един препарат да ви попитам дали го имате. Ето този. Има ли, да? Може ли една опаковка? Може, но трябва рецепта. Защо? Взимал съм го и без рецепта. Сте го взимали на това антидепресант и задължително с рецепта. Няма ли да може един брой? Дайте при личния лекар, ще ви напише рецепта или специалиста. Като имах пари, ми пишеше рецепти. Съжалявам. Къде се загуби, бе, човек? Обикалям тук около манастира. Ти какво правиш? А защо да обикаляш? И нали знаеш, че тя изчезна и я търся. Тук последно възстановяваше едни стенописи и се връщам на тук. Аз доколкото си спомням, отдавна приключи с стенописите. Приключило обаче вече седмица няма и
не ме свъртна, разбираш ли, обсебен съм, не мога да седна, не мога да си почина, не мога да се спра, няма. Хората говорят, че те е напуснала. Знаеш, че хората долу от селото ме мразят, нали? Не всичките мразят, имаш и приятели, знаеш го много добре. Добре, всичките ми приятели се затвориха. Не бих казал, ако искаш, бих ти помогнал. Ти може да ми помогнеш, обаче ето, не знам с какво ще ми помогнеш. Ето, виж баща й, бяхме приятели, тръгнал да ме преследва и да ме обвинява и да ме заплашва. Все едно, че аз съм виновен. Май прецака ти нещата. Не знам и аз какво съм. Все повече пропадам. Това толкова много ми липсва. Винаги някой да тъше притича. И тя беше същата. Ало? Сашо, ти ли си, бе? Здрасти. Какво? Стига, бе, вярно ли? Не ме базикаш, нали? Сигурен си? Стига, бе. Добре, ти горе ли си? Добре, ще дойда. Ще дойда малко по-късно. Тоест веднага ще дойда. Къде мога да те намеря? Ти звън. Да бе, да, знам, че обхвата горе зле. Пати. Стига, бе. Това не мога да видя. Пръсналата мантинела на моята душа. Сашо! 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 Сашо!
Толкова много светлинки, не знам тя там ли е, сред тях ли е, изгаснала ли е, от другата страна ли е. Какво искаш, бе? Как си щастен? Абе, разкарай си, нормален ли си, бе? Нормален съм, избиваме тук заради тебе. Абе, Какво искаш? къде ходиш, бе, алкохолик такъв? Знаеш, че я търся. Къде Търсиш са? ти, нещастник, закопал си сигурно тук някъде, а? Ти кога ще ме преследваш? Нормален ли си? Докато я намериме, нормален съм, да, ти не си нормален. Абе, аз се разкарам. Абе, я, как ще разкарам, бе, ще разкарам. Айде, разкарай се. Аре, разкарай този тералясник от тук. Кой си ти, бе? Какво искаш? Кои сте вие, бе? Не ме отлиха да мина тук! Кои сте вие, бе? Кои сте вие, бе? Къде е то, бе? Ние са побъркани, бе, всички ме дебнат, всички. Къде е то, бе? Това е само оня бащай. Хората. Нищо не убива хората. Хората не осъзнават, те спът. Ехо! Аз съм. Какво става? Какво става? Та вече разбрах, че аз съм сам, разбираш. Че няма никой зад мен. И как? Имаш толкова приятели. И как го седем отгоре. И приятели. А Сашо? Сашо, какво? Ти си му звънял, нали? Звънях му. И звънял, не мога го намеря горе. Обикалям в тъмницата. Отделно баща ми прави номера и ме дебне нагоре, ми залага капани. Какво ти кажа? Няма сигнал, аз го видя. И обикалях и никъде го няма там. И в неговата хижа го няма. Няма сигнал. Не знам, че няма сигнал. Добре, ела да обсъдим. Няма. Взел. Само, че така не можеш да я караш до безкрай.
каквото мога да правя, знаеш. Знаеш, че тя за мен е нещото спасение. Аз нямам друго. Сам съм. Това. Да, така е. Но не е единственото. За мен е И единствено. не е... Да, за теб е За мен е единственото. единствено. Но не е единственото нещо в този живот. Ти знаеш, че още като дете останах без баща. Знаеш ли? Съседи сме тук. Ние сме съседи. По-голям си от мен. Ясно. И това е така. И много добре знаеш, че много неща са се случвали. Имаме история. Знаеш, че от няколко години съм и напълно сам. Вече нямам семейство и тя се появи. Тук последната година и малко е тя. За мен е само тя. Само за спалите си мисли, че има смърт и раждане. И сега няма и всички са се някакси заставили срещу мен и аз се чувствам се като някакъв изхвърлен в безкрая. А тя ли ги надъха срещу тебе? Ти не виждаш какво се случва. Какво се случва? Баща ли? Да, баща ли. Его и тази вечер ми прави номера. Едва ли не. Той така ги извърта нещата, че аз вече къде си е закопал, къде, какво, що аз вече имам чувство, че... А ти в този живот не знаеш ли, че винаги ще изкарват тебе виновен, за да си измият ръцете? Това не го ли знаеш? Едва ли не, сега се чувствам, че аз съм я унищожил, убил, заради мен е изчезнала, разбираш ли? Знаеш, че заради нея се записах и там на психиатър или психоаналитик и той ме анализираш. Това са пълни глупости, защото има малко нормални хора и ти си от малкото нормални хора. Направих заради нея, аз самия се чувствам нестабилен. Ти си, да, знам, че клатиш глава, защото тук близко сме, чувал си, имало е свади, имало е скандали с нея, имало е крайности на моменти. Но имахте и много хубави отношения. Много лирични отклонения, така да го наречем. Това е. Но Аз не мога да заместя. то няма случая кой да замести. Няма как в мен е нещо, все едно, че само тя може да отвори нещо. Да, разбираш. Друга все едно, че не може. Да няма, не да се затваря. Сега трябва да си я намеря и това е. Чуда си, аз мисля, напъвам се, ако може дори нещо да Добре, а се защо? сета, да сънувам нещо, ако ще дори да... Защо само Сашо я виждам? Абе. Представяш си каква е мистерията? Аз верно се колебая дали нещо аз не съм и направил или заради мен е изчезнал или брутално е направил. Здраве. Се търсят нещо, се искат. Ама като си заспал, дори си може да... Да. Сашо, ти ли си?
Да. Вчера се измъчих с нощи. Просто обикалях, звъняхте, нямаше никакъв обхват. Там, където обикновено те намирам. Добре, окей. Разбрах. Хубаво е. Сега тръгвам нагоре. Окей, благодаря ти. Айде, до скоро. Мисля ли, че градовете убиват хората? Нищо не убива хората. Хората не осъзнават, те спът. Ало, Творко, пак ли си тук? Остава, аз не знам защо съм тук. Тоест предполагам, спряха ме. Ме докараха. Ще докарат. Има подадена жалба, баща и твърди, че последно си е видял и знаеш къде се намира. Ти знаеш аз колко пъти съм идвал само при вас и от кога търся повече от седмица няма. Последно съм я видял. Няма и 2-3 работи. Взела си я боите, четките я няма. Изчезна. Търси я. Ето бе. Чети, какво твърди? Добре, виж, аз и ти знаеш, баща и не ме обича. Бяхме преди приятели, но мрази си ме това. Особено когато съм с нея, се дразни него сега. Чак и жалва. Ти знаеш ли, че той ме дебне този човек и ме... Ма не само той бе, целият квартал тук бе. Половината квартал знаят, що за човек си. И има и други свидетели. Сяда и почваме да пишем. Кой съм направил сега нещо лошо? Да не, къде е? Ма нали аз я търся? Право не мога. Сядаме и почваме. Тук ще се прекараме доста. Как може жалба? Това човек. И ме гони, ме търси, ме преследва и жалба се. Казвай, как бяха трите имена и да почваме? Какво викаш? Какво си го закъсал, братче? Какво съм го закъсал? Питай ги тия долу от селото, какво съм го закъсал. Сам ти си го избра. Верно си го избрах, защото аз още трябваше на времето да зарежа тук всичко и да си замина за града и да прекъсна всякаква връзка. Ти да не мислиш там в града, че е по-добре. Там нямаше да имаш. Аз не мисля, че е по-добре. Обаче, знаеш, че аз точно заради нея останах. Да, ама много си страхлив, не може да има сам решение. Много съм страхлив. Ти на времето, така като идвахме да караме тук ски при теб, не учиш се, това ме правеше контрата, че аз съм страхлив. И да, ама ти все горе висеше на високо, ти не смеше да се пуснеш. Добре, Ник като беше много смел и ти го кара там да се пуска по най-стръмните, най-опасните места, какво стана с него? И помете го лавината. Така, аз трябваше да съм с него. Ако беше и ти беше там. А сега питаш ли ме какво, като не знам, само ти си ми спасен, аз не знам, жива ли е, умряла ли е, какво се е случило, кога мина тя, какво стана, кажи ми, ти обеща. Значи,
Тя е минала през манастира. Тя Преди колко време това, знаеш? Преди една седмица. Така. И вечерта преспа при мене и на сутринта и дадох едни ски, искаше ски и замина за платото и там. Къде ти кажа? На плато и на къде отиш? Към превала и към баптистите ще ходиш. Към това старото там селище, от другата страна. Да. Какво ще прави там, братче? И не знам. От нас нищо не е взела, няма знам какво има, ядене ли има, храна ли има. Имаше една еднодневка с нея, вътре какво има, не знам. Какво има? Взела си е бои, малко химия, някакви четки, лакове, такива нейните глупости, нищо друго не е взела. Има и някакви нещо за ядене, сладкиши, бискавитки, там не Ти се... тук нахрани ли? Тя как беше, видя ли? Пи чай и яде. Здрава, права? Да, много свежа беше. Окей беше. Да. Нещо каза ли ти за мен? Само, че защо не иска да те види? Аз знам, че ме обича. Аз просто знам, аз може Иска да чувства избега към нея. през Знам нейните. Диски Защо? гори и 9 планини. Така ли ти каза? Да. Защо? Не знам. Как ще иска да избяга от мене? Може би ще дойде момент, кога ще се върне пак. Ти знаеш ли, ще се върне, аз трябва да си я намеря, аз не мога да оставя в канашата, разбираш. Ти знаеш ли баща и какви номера и какви проблеми ми прави? В полицията е дал жалба и ме дебне, и ме преследва и ти го знаеш и него. Баща ли не е добре знаеш? За любовта няма граници. Какво иска той? Той знаеш какво двама иска? млади кой? Той не може да си прости, защото тя е млада. Знаеш, ние с него сме една възраст, а знаеш тя колко по-малко от мен. Няма значение, Бехме любовта приятели. няма граници. Няма, бехме приятели, той сега се дразни, че съм с нея. И като се дразни, ти какво? Нищо лошо не си Била направил. по-малка, аз съм бил пияница, аз съм бил... Всички те ме докараха. Това да... И това ще отмине, не се притеснявай. Като се обвържете силно, Така и не ме приеха, разбираш. ще те приемат, няма къде. Добре, слушай, не мога да си говорим тук глупости. Искам да тръгвам аз след нея. Ти тук ще ми помогнеш, защото... Ще видиш там какво има, избира си по Добре, твоя. ще се приготвя и тръгвам. Тук ще всичко зарезвам, и кола, и всичко, и парцали, не ме интересува и какво. Стега си и тръгвай да по нея да видиш къде отиш. Трябва, не мога. Знам. Тръгвам. Ти само такива стари ски ли имаш? Нека носим аз чай тук. Стари ски, обувки трябва да мера. Еми, новите ги взеха. Нещо имаш и за пиене, капни малко Има- ром, нещо. Има Чая, горе ще го пием, аз. ром. Сега нагоре къв студ ме чака. Ето ти ром. Ако искаш, Капни. пи. Мои ти обувки. Еми, те Само са стари работи. стари. Ти за нея как си намерил изобщо да тръгне? Какво викаш, това ром? Това ром е много стар. Ти не беше спрял да пиеш нещо, разправиш. Аз ето виж, че е целият опажена. Той не пием аз за повече. Добре, значи ще взема ти обувки и тия по-тъмните ски. Те ще Какво си избереш, това е твое. ще трябва да тръгнем преди стъмване и такова. Да, ти нещо да кажеш. И какво ти кажа, виж тази ръкавица, намерих, тя си изгубил. Тя Като не, тръгна. тя ръкавици аз съм ги подарил. И не, с нейна беше, тя Беше ги паднала? изпознала, да. Да, нейна ръкавица. Защо да ми кажеш по-рано? Да, аз Беше ми от джоба и сега като... Аз съм ги подарял ти ръкавици.
как е могла да го направи сама. Марка ме следва. Къде е моето момиче? Сега ще видиш ти! Ей, ще го пребиш, бе! Какво правиш, бе? Абе, как се ударих? Копеле мръсно. Ще удариш ти, нещастник такъв, ще те убия, бе, ей! То само ме дебнеш, бе. Ще те дебна, докато не я откриеме, докато не кажеш къде си я скрил. Нали, аз я търся, нещастник. Как си набих кръг. Търсиш ти, само обикаляш и нищо не правиш, аз я търся. Що ме обвиняваш, бе? И при ченгетата си ходил, капут такъв. Ще те обвинявам, няма да ти да ме обиждаш, ей, нещастник. Дръскач такъв, убит. Кой дръскач, бе? Нали аз я търся, бе? Как не те е срам, бе? Нищо не правиш, по цял ден скиташ и пиеш алкохол и се дрогираш. Ти забравиш, като карахме тук ски като деца, нали? Забравям, да, много неща забравяме. Не мога да си простиш. Леле, как си ударих кръка. Целият да умреш тук дано. Как не те е срам, бе? Не ме е срам. Изчезва от тук. Не ме е било срам. Мръсник такъв, скап! Марш от тук! Марш от тук! Копеле!
Ехо! Има ли някой тук? Ехо! Има ли някой тук? Ехо! Може ли, брат? Лошо ли идваш? Защо не? Винаги са ни преследвали. Защо да ви представя? Заради религията. Каква ви е религия? Вижте, аз знам, че тук са някакви баптистски села. Не сме баптисти, анабаптисти сме. Амиши. Старохора някакви. Това е стара религия. Идва от Германия. Ти немски знаеш ли? Аз знам. Малко. Отдавна живеем тук. Гледам, че живеете тук едно изостанало такова, нямате ток. С кофата носиш вода, Така, само че сте в 16 век. Така по-старому живееме, ама е хубаво. Аз там долу, където дойдох от към това старото изоставеното село, има и една изоставена църква. Там живее ли някой? Много западнало изглежда. Живееха едни овчари. Овце гледаха животни, добитък. И в църквата гледаха добитък, голяма мръсотия. Ама прости хора. Като казваш църквата, тук да е минало едно момиче, така, млада жена с ски, преди 6-7 дни. Тя реставрира църкви. Художничка. Чакай да помисляте, тук много хора минават. И момиче мина, такава младичка една, Млада жена. с ски. Хубава, аз си я търся. Черна. Ама нещо странно ми се стори, поговорихме си така. Спря пи вода, имаше малко кръв по носа, ама не поиска да й помогне. Не ти ли разказа нещо тук на къде продължи? Поговорихме, тръгна към гората, по-надолу има един път, може и към него да е тръгнала. Някъде надолу през това може да е този главният път, трябва да се пада долу. Главен път е, ама е след гората. И добре, нещо по-особено не ти ли каза? И какво да ти кажа, поговорихме си така по-женски си поговорихме, сънувала нещо, мисия е било и тръгнала към гората. И още ми каза да не вярвам на никой. Не знам защо, наплашена ли беше. С мен споделяш. С тебе споделям, защото ми е такава религията, не лъжа аз. Как си ударих нагоре, паднах в коляното. Върти, се затопли малко. Оплакваш се, ама лоши работи ми разказва тя за тебе. Какво пък ти каза за мен? Толкова. Биел си я. Абе, Това е любимата част от историята, тя да е жертвата, да е център на внимание, да търси на всички, все така нещо да се случва. кой обича да е в центъра на такива истории, сбои и караници? Аз ти казвам, тя обича да е жертва. Всички да треперят и да се притесняват и мен да ме прави на луд. И ти така се оправдаваш ли? Ама, какво ме оправдава? Ти по тази логика те оправдава ли ти решението, че сега си ме пуснала тук в дома ти, а ни ме знаеш, ни ме познаваш? На мен религията не ми позволява да те оставя отвън. Да. И затова съм те пуснала. Да, бе, ти си добрата самаянка, там баптистката, светицата, набожна. Амиши сме. Не сме баптисти. Добре. Амиши сме. Както и да е.
И сега ще спиш тук на утре рано сутринта и да те няма. Добре. А къде каза, т.е. ти не каза, къде са вашите? Нашите са в една малка мина работят, ама няма да се връщат тая вечер. Тук горе по планината с тия рудите. Горе, да. Еми хубаво. Хубаво, значи сме си тук само двамата. И не ме е страх от тебе, да знаеш. Въпреки каквото ми разказа там с алкохола и другите работи. И писането, нали? Абе, каза, че си писател. Всички ми се подиграват с Ама това не писане. успял. Да, всички ми се подиграват. И баща ми вика, че съм дръскач. Сигурно ти е казала и за депресиите, и за алкохола, дето го спомена. Каза ми. И добре, тогава дай ми нещо за пиене. Аз съм измръзнал из гора. Аз Толкова тук ли няма да алкохол не искаш? държа. Как така? Няма вкъщи алкохол. Защо? Не държиме ние тук алкохол и за тебе няма. Добре, поне вино в тази къща, колкото сте религиозни. Няма вино, бе. И аз сега нещо да те питам тебе, може ли? Кажи. Ако ти си тръгнал да я търсиш, ама тя, да ти кажа, на мен не ми изглеждаше, че иска да я намериш. А мислиш ли в случая дали има значение тя какво иска? Важното аз какво иска. Малко така да се подгрея и аз. Какво правиш? Аз, да ти кажа, не съм била никога с мъж. Аз нищо не мога да направя. Много силно съм обвързан с нея. Не мога да бъда с друг. Поне тая качулка няма ли да я махнеш от главата? Качулката не мога. Аз ходех и на психиатър и на него го казах. Не мога. Просто тя е като някаква защита, като някакво суеверие, ако щеш. Докато няма намеря нея, не мога да махна качулката. Ти си маняк. Защо съм маняк? С какво? Защото не съм като тия твоите светците Ти там, си маняк баптисти. и обседен. Обаче искам някой като тебе така да ме обича. А защо си мислиш, че винаги получаваме това, което искаме? Секс, да играеш балон, да пиеш ракия. Един
ден искам да се осамотя или да отида в план. Ехо! Загубих ли се? Губих ли се? Това може да е пъти. Абе, какво правиш бе? След отърсача? Абе, ти какво мислиш, съм умрел в гората ли? Какво правиш тук бе? Какво търсиш в нас, а? Мислиш, че Кари съм... се, айде. Знаеш как си удари кръка заради твоите Ме идиот? интересува какво си направил. До кога ще ме дебнеш и ще му убия? Дебна колкото си искам, нещастник. Да си върнеш жалбата. Ще си върна, нищо няма да си върна. Пропаднал Да тип знаеш, че такъв. аз ще го начукам. Защото Айде. вече знам къде е тя. Айде, с какво знаеш? Нищо не знаеш. Още днес ще я намериш си. Нищо няма да намериш, Аре, всичко си изгубил бе, човек. съм Не изгубил? разбираш и как си какво. И къщата ще ти вземат. Кой бе? Как кой? Идваха от съдия изпълнител днеска. Какви са? Какви са ви? Заради твоите дългове, където си натрупал, ще ти вземат и къща и всичко, нищо Аре да нямаш. видим как ще ми вземеш. Ще останеш на улицата, ще останеш. Аре да Нищо видим няма как да ще имаш ми повече. Нищо, аз първо си я върна нея. Ще си върнеш, нищо няма да върнеш. Къде ще я върнеш, като не знаеш къде е? Не ми посягай, бе. Ще видиш още днес. Не ми посягай, изчезвай ми от боли кръста къщата. заради тебе. Изчезни, не ме интересуваш вече. Все едно, че нищо не е било между нас. Абсолютно. И, Айде, и ти до нея повече няма да притвариш. Изчезвай, казах. Аре да видим. Айде, фащай пътя. Аре да видим. Пияница с пияница. Кой е пияница? Попаднал тип. Вие сте попадняци. Айде, изчезни.
Сашо! Лъжец такъв, отваряй! Сашо! Лъжец! Отваряй, бе! Ало? Той тръгна към чайната. Да, нагоре отиде. Там ще го търсите. Да. Ало? Здрасти. Да. Аз съм, да. Може да се качвате нагоре, да. Един ден искам да се осамотя и да отида в манастир. Ще можеш и горе на чайната, да, спукали са ми гумата, да, и не съм окей. Да дойдеш да помогнеш, да, моля те. Когато можеш. Да, моля те. Да, прави, мерси. Един ден искам да се осамотя и да отида в манастира с старите ябори. Следвай себе си и любовта си. И аз не съм с
човека, който обичам, но диганката. Манастира с яворите. Тук да е идвало едно странно момиче да възстановява стенописите, да се осамотява при вас. Абе, имаше тук една рисуваше, ама стоя 2-3 дена и днес при 2-3 часа някъде се качи в една спортна кола, червена. И си тръгна. Днес къде? Преди малко. Ние сме се разминали. Да знам, да се разминали. Беше тук, порисува. Ага. Приятно момиче. Добре, добре.
нещастник! А? Кой ще дай това си видиш? Какво ще видя? Това си видиш. Попеле! Капути се виновата! Нещастник! Да, съм виновен! Добре, кажи ми! Стигай!
Татата. Кой си ти? Прави. Какво да става? Приключвам. Какво приключваш? Край с мене. Не се ли вижда за какво съм да стана ти искам? Не е да медитирам. Ще приключваш, така ли? Да. Защото си мислиш, че твоите проблеми са най-големите. Да, защото загубих любовта си и няма смисъл да остана в този свят. Знам кой съм аз и знам какво съм изгубил и знам защо приключвам. И твоите проблеми са най-големите на света, нали? Да, моите проблеми са единствено те имат значение. Гледай ме като говоря. Какво? И ти си мислиш, че само твоите проблеми са най-важните, нали? Тебе съм те виждал по телевизията. А искаш ли сега да ти покажа нещо, дето не си виждал? Да видиш колко са малко твоите проблеми. Сравнение. Аз съм видял каквото е необходимо. Загубих любовта си и приключвам, това е. Ами тогава я погледни към града. Какво? Ти ли си на отворена тук гуру, муро? Ти ли палиш надолу на хората в селото Акъл, а? Кажи ми. Кажи бе! Кажи бе! Кажи бе! Ай, ти си тук.